Фитнес теста за ФБР агенти. В този клип ще разберат дали имам това, което е нужно, за да стана агент на ФБР. След доста дълга пауза от спорта, този фитнес тест ще бъде голямо предизвикателство за мен. А дали ще премина ФБР теста за агент? Нека да започваме. Фитнес тестът е разделен на 4 основни компонента. Коремни преси за 1 минута, 300 метра спринт възможно най-бързо, лицеви опори за 1 минута, 2,4 км бягане възможно най-бързо. Всеки компонент от този тест се оценява с система от точки. Минималните изисквания за да премина успешно ФБР теста са следните. 38 коремни преси за 1 минута, 300 метра спринт за 52,4 секунди, 30 лицеви опори за 1 минута и 2,4 км бягане за 12 минути и 42 секунди. Като имаме и допълнителен компонент към изпита, който не е задължителен, и това са набиранията. Но те са просто бонус и не се включват към тоталните точки на изпита. Но аз все пак ще ги направя, като моята цел ще бъде поне да направим 15 набирания. И ако се справим, звъня на Доналд Тръмп и му казвам, че имам предложение за работа при него. Така не може да направим предизвикателство. Трябва да се отиваме, така че трябва да сложим екипа. Стой долу! Стой долу! Сме въоръжени, подготвени сме и сме готови да пробваме предизвикателство, да видим дали изобщо може да стане нещо от нас. По принцип не става, ама днес ще пробваме пак. В това предизвикателство трябва да направим коремни преси, лицеви опори, спринт 300 метра и тичане 2 км и 400 метра, както и трябва да направим набирания. Ако не ги направим, отпаднем от предизвикателството, ето тук, централно, CS. Така че, чисто убийство за дробовете да ви кажа. Тук може да хвърля мотора. Точка. Оле, падна ми пистолета. Много ми пада така пистолета, аз мога да се гръмна другия път. Той е истински, да не си помисли, че е играчка. Не е играчка, не. Все пак сме полиция, все пак ще пазим Тръмп. Не може тук с 20 точки да хода аз да паза президента. Той какво ще каже, какъв си там с 20 точки, при мен има някакви машини с 50 точки. Отиваме към стадиона. Абонирай се за този канал. В смисъл, по-хубаво ще е за теб. Към стадиона, обаче както всеки ФБР агент трябва да отидем и да се пострижим, защото ФБР агенти винаги са били на ниво, винаги са били постригани и ние трябва да следваме тази мода, няма как. Днеска снимам клипа и е 6 септември и сега целият Пловдив е затворен. Ще използвам това да ви чета празника, бъдете гори, че сте българи, подкрепяйте се и бъдете добри един към друг. Това е много важно, бъдете добри един към друг, защото сме станали малко лошички. Ударихме една командоска прическа, сега не приличаме много на командоси, приличаме повече на капути. Обаче това са малки подробности. Добре, паркинга е празен, това като цяло е добър знак. Показа идвам на стадиона, той е заключен. Той отпред има една жена, която взима такса. Обаче нея няма. Ама ние сме нагли. Буквално е тук отзад. Прискочих оградата, за да ме хвана тук хората, бая ме гледаха. Първото нещо, с което започваме, ще бъдат коремните преси. Минималното, което трябва да направим, са 32 за мъже, а максималното за 10 точки са 58. Сега тук ще гледам да натиснем, да хванем 58-цата. Ще видим дали. Нека започваме, трябва да направим 58 коремни преси за 1 минута. Слагаме краката по тази гума, тя тежи 150 кг сигурно и почваме. Ай, пичуй, почваме. Направихме 56 коремни преси. Даже нещо ми се бъгна хронометъра, не съм сигурен колко станаха. Мисля, че са даже 58, ама май няма да лъжим. 56 коремни преси. 56 от 53 до 56 коремни преси. Влизаме в 9 точки. С първия чалендж мога да кажа, че се справихме доста добре. Сега е време за втория, което ще е чисто убийство за моите дробове. Обаче в момента трябва да направим 300 метра спринт. Ще умираме, няма как. Тук или финишираме, или повръщаме. Като 300 метра ще тръгнем ето от тук и ще финишираме ето там от среща, където е трибуната. Това са 300 метра. Получим 0 точки, ако ги направим под 55 секунди. Това, което гоним ние,
е да ги направим под 41 секунди. Под 41 секунди трябва да мина 300 метра. Скоро това нещо не съм го правил. Сега ще го направим, ще се самоубием. Обаче важното да има сеир. 3, 2, 1. Метра, 39,4 секунди. Мисля, че този път го изядохме. Тук получаваме 10 точки, защото под 41 секунди беше 10 точки. Тук се справихме много добре. Нищо, че ще умрем. Вече въздуха излиза. 300 метра ги думнахме, 39 секунди, което е много добре. Така че до тук общо сме с 19 точки. Движим се добре. Ни очаква предизвикателство номер 3, което трябва да минем. И това е лицеви опори. Мисля, че тук ще ми бъде силата. Правим от 20 до 29 лицеви опори за една минута. Това е 0 точки. За една точка трябва да имаме от 30 лицеви опори нагоре. 10 точки, което търсим ние, трябва да направим над 71 лицеви опори за една минута, което не е никак малко, защото все пак е една минута. Тук паднем ли, смисъл, спрем ли, изтървем ли са, предизвикателството приключва. И след целя да мина 71, защото тук също искам да хвана 10 точки. Понеже 2,4 км тичане, мен лично много ще ма бутни, така че трябва да ядем докато можем тук. Пием малко водичка и отиваме да хапаме лицеви опори. Вече усещам как си пускам сивито. Минем ли го 2 км, пускам сивито, честно ви казвам. Хай хора, готови сме, вече сме на старта. 3, 2, 1. Oh! Yes! Oh! Bam! 71 лицеви за 54 секунди. Взимаме 10 точки. Думкаме ги яко. И вече имаме резултат 29 точки. Да, пичови, праснахме лицевите, хванахме 10 точки. 71 лицеви под една минута, което взема максималния брой точки на теста. Време е за 2,4 км тичане, което трябва да го направим за относително доста малко време. Така че надявам се тук да издържа. 2,4 км се водят 3 обиколки на този стадион. Тук ще е колабиране, тук ще е първа медицинска помощ. Така че трябва да го направим това нещо. Имаме минимално 13 минути и 59 секунди да минем 3 обиколки на стадиона, който хич не е малък. Подготвяме се, пускам таймера и отиваме за Пирогов. Като цяло няма да говоря, обаче ще науча тактиката. Няма да тичаме много бързо, защото преди малко правихме спринт. Опитаме да поддържам бавно ниво, обаче да го задържа до край. Така че продължаваме. Вече сме. Деветата минута. Въртим вече втора обиколка на стадиона. Остават още 2 обиколки, защото направих грешка. 2,4 км на този стадион с 4 обиколки. Имаме още 2,5. Така че стягам се и продължаваме. Остава още една обиколка. Остават около 3 минути до края, така че давам си много зор. Няма да се отказваме. 0 точки няма да ги хвана. Така че продължавам, спирам да снимам, защото направо ще умра. Стигни с малко. Сме във времето. Е тук. Оле, край.
Трябва да звъна на майка да я кажа, че много я обичам. Мали, това беше много тегло. 2,4 км, обаче направихме за под 13 минути. 13 минути и 12 секунди, което е много добре. Изядохме го, 2 точки ги хванахме. Мали живее втори живот. Втори живот, възкръснах от рая. Не ме искат в рая. Отивам да легна и да колабирам и ще се върна след малко. Умирам. 2,4 км справихме се, минахме ги за 13,12 секунди, което продължаваме в класацията. Хванахме 2 точки, то тук зора беше да минем изобщо над нулата. Хванахме 2 точки, аз повече от това и не искам. Така че аз съм супер доволен, при положение, че имаше спринт, имаше коремни, имаше лицеви. Преди това малко се оправдавам, защото нали така, знаете, става винаги по-леко. Вече 1 часа, ударила е голямата жега. Обаче, понеже ние ставаме команда си, ставаме ФБР агентчета, понеже имаме последния тест, който трябва да попълним и да го минем, който е набирания. За момента имаме 31 точки, което е много добре. Така че последният ни шанс да вдигнем максимално резултата е набиранията, като набиранията. Реално сме взели теста, защото сме с 29 точки от минимум 20. Така че ако бяхме по 20, нямаше да ходим в Америка, обаче ние сме на 29 и отиваме в Америка. Слагаме значката. Така че като цяло съм бая доволен. Клипче, тук ще изедем резултата. Сега ще ви сложа ето тук таблицата за резултатите. Ще гоним реалистично поне да минем 13 набирания, за да закръглим точките максимално нагоре. Така че пожелайте ми успех. Ако направя 20 набирания, subscribe за канала. Това трябва да е моята награда. 21 набиранки, по-малко даже от минута, думахме ги. Хора, това беше за днеска. Пръснахме с 39 точки, като сложим набиранията, които не са задължителни, обаче ние ги слагаме. Кандидатирам с лична охрана. Чакам да ми върне обаждане и спирам, изчезвам от държавата, отивам ЦРУ. Така че направихме теста. Какво значи? Трябва да отиваме. Чупите го малко този subscribe бутон, да тръгнем нагоре. Както ние чупихме тук рекорди, все пак имахме сделка. 20 набирания, 1 абонат. Така че ударете лайк бутона, абонирайте се за канала и ще се видим в следващия епизод. За този канал. По-хубаво ще е за теб. Абонирай се.